почваме. Защото едни искаха да станат интернет звезди, ама няма да бъдат. Затова да почваме. Почваме. Тригор. Късамен. Той на 306 левел. И до мен е другата интернет звезда, която ще става. Той каза Константин. И почваме клипа. Добре. Ай, бръм там. Добре, както виждате, Сапир с най-силния руков. Дали ще ме победи? Не. Сигурно няма да не победи, защото ти съм много добър в тази игра. Да, побеждавал съм милион пъти и имам 10. Това е нещо, което ви потвърждавам. Така. Започваме. Аз пръстепа. Сега един Сега, да се опитаме да го ударим. Добре. За сега ще го ударим. О, не! Добре. Тригор губим. Това значи, че ние ще победим. Да, сега. Виждате ли колко животно остава? Това е прекалено малко. Прекалено за някой толкова. Кой е бос? Гледайте, те имаш начало. И няма да можем сега клипа да направим. И може би ще го направим, ако убия това. Аз ще го убия тук. И бихме Тригор. И сега ще го качим в YouTube. И който го гледа, най-голямото про. Ще бъде най-голямото про. Който го гледа. Който само го гледа. И клипът се казва Теодор vs Тригор. И програмът на Теодор vs. И видяхте как повалихме Тригор. И сега ще го качваме в YouTube. Чао хора!